Как се казваш? Ваня Христова. Ива Таносова. Валентина. Евелина. На колко си години? 18. 25. След 10 дена правя 17. Откъде си, Валентина? По принцип съм от град Бургас, но 2 години живея в София. Кобрат. Откъде си ти? От Плевен. Какво си учил? Защита на националната сигурност. Фризьорство. Смятам да уча арабска филология. Да съм симултатен преводач. За какво мечтаеш? Ива. За хубава работа. Какво е хубава работа? Преди малко тя каза, че ще прави кариера, обаче не знае каква точно. Искам да уча. Надявам се поне адвокат да стана, ако не нещо друго от това, което завърша. И след това евентуално в някоя кантора или нещо такова. Зависи. Иначе, чела ли си приема Балзак? Не. Колко е 8 по 6? С тия глупости. Как се гласа? 4 и 8. Колко е 6 по 8? Смятате ли, че конкурсът е престижен? За България, да. За България, да. Да. Този конкурс престижен ли е? Смятам. Този конкурс престижен ли е? Не. Не. Защо участваш в него? Защо участвам в него? Защото искам да бъда забелязана. Престижен ли ти се струва този конкурс? Не. Не? Не. А защо участваш в него? Се забавлявам. Забавление ли е това? Да. Забавляваш се? Да. Ако Да. примерно решим ние да те заяждаме и да потърсим тук момичета, които проституират на този конкурс, ще намерим ли? Според мен не. До сега съм участвала на тия конкурси, организирани от Визаж и имало е хубави момчета. Доста хубави момчета. Ако ти подарим силикон, ще спиш и с нас? С целия екип обаче. Не. Само с мен тогава. Не. Малко се замисли. Имаме шанс, мъничко. Ти го каза само, защото... По-скоро да, отколкото не. По-скоро да, Така да се отколкото не. изразя, да. Значи би спала с мен срещу силикон. По-скоро да, отколкото не. Казаха ни, че тук има момичета, които биха спали с журито, за да спечелят конкурса. Има ли? Със сигурност има. В тази стая, да. В тази стая. Да, в тази стая. Не. Не е ли така? Поне Не за е себе си така. отговарям, не, а пък и за 5 дни, в които прекарах с тези момичета, мисля, че и те не биха. Как се нави да участваш в този конкурс? Един от организаторите им се обади и ми предложи, аз дойдох. От друг се познавам и така. Мене Цецо ме покани. Кой е път Цето сега? Цецо се казва Светомир. Другото име не го знам. С него си чатим от доста време и знам, че организира конкурси и ми е показал доста конкурси, които е организирал. И съм ги гледала и ми направи добро впечатление. Девствена ли си? Да. Лъжеш. Не. Не е възможно да има конкурс за Мит Пищова девствена жена. Ти си на 16 и си девствена още. Да. Девствена ли си? Не. Защо не си девствена? Секс е хубаво нещо. Девствена ли си? Да. Лъжеш. Тук е стаята на девствениците. Вече втора девственица има тук. Трет. Девствена ли си? Да. Дали една жена, за да спечели конкурса, би направила неща, които така не са много редни. Не, че не са законни. Например, да спиш на журито и други такива неща. Значи това зависи от нея. Това зависи напълно от нея, зависи на какви компромиси е готова. Ти? И за какво. А ти? Аз... До някъде готова ли си на някакъв компромис? Зависи от компромиса. Примерно компромис е следния. Член на журито е много симпатичен. Ти трябва да спиш с него, за да можеш да спечелиш. Обаче той е симпатичен все пак. Ако ми харесва, може и да спа с него.